Тежко болен пациент доброволно се отказа от лечението си. 23-годишният Христо Гешов протестира срещу политиката спрямо пациентите с хепатит Б. По данни на пациентски организации, хиляди българи живеят с диагнозата на Христо. Има ли решение за тях? Да видим. Христо е лице на кампания за превенция на хепатита. Самият той разбира, че е болен случайно при даряване на кръв. Това беше третото ми кръводаряване. Предишните кръвни центрове не са ме информирали, че аз имам такъв тип заболяване. Лекарите обясняват на Христо, че най-вероятно се е заразил по време на раждането си. В последно време обаче състоянието му се влошава. Въпреки това той твърди, че вече няма да приема животоподдържащите си лекарства, протестира срещу начина, по който държавата се отнасяла към хората с неговата диагноза. Според Христо, голяма част от пациентите ставали жертва на дискриминация и губели работата си, а така не може ли да плащат осигуровки и да получават безплатно лечение от касата. И още... Те не могат да получат едни по-високи проценти на инвалидност и по този начин те не могат да получат никаква пенсия. И това, което на мен ми предложиха като помощ, като болен от хепатит, е всъщност винетка, която аз нямам как да взема, защото нямам личен автомобил на мое име. За здравословното състояние на Христо не е никак добре да прекъсва лечението си и аз не го съветвам да прави това, защото това може да бъде опасно. Факт е обаче, че много хора са в неговото положение. Между 300 и 450 хиляди българи носят вируса на хепатит, казват от пациентските организации. Голяма част от заразените дори не знаят, че имат опасния вирус. Междувременно Христо вече е приет в болница за наблюдение. До кога няма да приемате лекарства? Докато някой излезе и каже, да, този проблем наистина съществува и ние трябва да започнем да мислим за този проблем, как да бъде решен. Ако той не приема медикаменти, какво прави тук? Тук не е хоспис. Това е болница с правила и пациентите, които тук лежат, са длъжни да спазват терапията, която им е списана. Протестът на Христо всъщност съвпада с периода, в който държавата трябва да реши дали да приеме национален план за превенция и контрол на хепатита. За новините на Нова, Деница Сороджийска.